Здравейте, казвам се Краси Кътев, менеджер в компания X за град Бургас. Преди 5 години започнах своята кариера в град Пловдив като реализатор в отдел наеми. Едва 5 месеца след започването ми в компанията успях да поставя нов национален рекорд в отдел наеми с реализирани 36 сделки за месец. Няколко месеца по-късно подобрих и него с нови 40 сделки за месец. И скоро след това получих нещо, което винаги съм искал до ден днешен. А това е да реализирам себе си и всеки един, който върви по пътя към успеха заедно с мен. На всяко работно място ще изпитвате какви ли не трудности. Важното е не какви са те, а да имате хора, които да минат през тях с вас. В компания X не само имате хора, но имате 100% система, която е ефективна и може да ви отведе до върха. И ти, който гледаш това видео, не се замисли. Успехът няма да дойде на дивана или на телефона. Ела при нас и успей. Ние нямаме граници.